20 май, Морска гара Варна. Учебно плаване, урок по морска медицина, слънце, вятър, вода и десетки усмихнати лица. Това са само част от нещата, които се случиха по време на фестивала «Климат, море и здраве», посветен на Европейския ден на морето. Организатори и главни действащи лица бяха студенти и преподаватели от Медицински университет Варна. Студенти имат възможност да зададат въпроси, да видят различните части на кораба, някои да застанат на руля, да управляват. Правим и морски експерименти съвместно с колегите от катедрата по физиология и патофизиология, най-често свързани с влизането на водолази и различните аспекти на морската физиология, на подводната физиология. Целта е нещо занятие, практически практическа тренировка на обучаващите студенти по морска медицина и морска патофизиология, работа на море и осигуряване на водолазна дейност. Ще влязат двама водолази да почистят проблем кингстоните на катера, тъй като е нарушено охлаждането, това е задачата, да почистят кингстоните, след което ще им бъдат замерени физиологични параметри преди и след потапяне. Пулса му малко ускорен. 97% сатурация на кислород и пулс 120-125. Ускорение най-вероятно заради неопрена, който е сложил. Все пак температурата е доста висока. Вътре се повишава още повече, тъй като неопрена е изолираща. Научихте от днешното занятие? Че с морето не трябва да се шегуваме и трябва много внимателно да предприемаме всяко наше действие обмислено. И момчетата се справиха отлично с това, което ни показаха. И също така беше много интересно и вълнуващо, тъй като за първи път присъстваме на подобно нещо. Всички ли излизате за първи път в подобен учебен час? Като учебна подготовка и упражнения, да. Иначе като разходка, не. Но беше много интересно да видим как точно става гмуркането, защото не е чак толкова лесно, колкото сме си мислили. Има много техники, които трябва да се спазват, за да е безопасно всичко. Беше интересно. Избора на подходяща екипировка за сезона и съобразяването на европейски стандарти и световни за гмуркане би позволило на всеки, който се докосне с този спорт, и нали, в професионален аспект, както инструкторите, които са стъпили спасителите на БЧК. Когато наблюдаваме това, ние можем да направим равносметка с това, че на практика в една малка страна имаме модерни средства за гмуркане и реално за спасяване. Какво ти направи най-силно впечатление? Ами, цяло това е нещо различно и абсолютно практическа работа. Трябва човек да добие опит, да може да се справя в подобни ситуации. Особено ако иска в бъдеще да се занимава с нещо подобно. Както ние сме морски град, от нас със сигурност ще има някой, който това ще се наложи. Така че един много добър оползотворен ден. Момчета, вие учите медицина и в същото време се гмуркате, сте водолази. С какво тази подготовка ще ви помогне за напред в работата? Ами като цяло водолазната подготовка по много начини може да ни помогне. Най-малкото това е един контролиран стрес, което ни прави по-издържливи, по-здрави. За какво един медицински специалист трябва да внимава в морето? Ами най-напред е доста важно да може да прави декомпресия, защото долу налягането е доста по-различно от това, което е над морската височина. Как се чувствате сега след гмуркането? Отлично.
Перфектно. Това е първото спускане за сезона. На кораба капитана е повече от Господ. Когато каже капитана, се следва стриктно. Второ правило, особено на такива малки съдове, излишно движение да няма. Защото всяко придвижване на хора води до наклоняване, кренене на кораба в една или друга посока. И затова трябва да се спазват правила. Освен в открито море, фестивалът «Климат, море и здраве» се случваше и в сградата на Медицинския университет. Студентската постерна сесия и националната кръгла маса «Проблемите на практиката в подкрепа на обучението по морска медицина» събраха участници и представители от различни институции, свързани с морската тематика.